Скъпи приятели и верни фенове на играта Clash of Clans, ако сте гледали предния епизод, то знаете, че почти се макснахме. Но в този остава само една тухличка. И колко? 11 години ли го изчислихме след началото ми на кариерата ми в Clash of Clans? Най-накрая отново сме макс с Townhall, ох, че преместих, с Townhall 15. От тук нататък единствено ще действаме по ето този Poison Lizard, който все още не знам къде да вкарам сред героите. Дайте някои предположение с кой най-хубаво ще се комбинира, защото за сега най-добрата комбинация и резултати е Феникс с новия герой, който е на 3 години, с Royal Champion. Сега тествам Диги с Краля. Не много добре, но Фрости с Гранд Лорда пък си паснаха добре. Кралицата продължава да е най-добра с понито, ще я кажа, с еднорога, който е хилва. Преди да започна обаче, искам само да напомня, че може да използвате промокодовете за отстъпка Clash12 за OZONBG и The Clashers за Ardes. Въвеждайки ги всеки път, освен отстъпката, ще помогнете много на канала ми, пък и може да си вземете някои от книгите. Линкчета има за всичко долу в описанието. Хайде сега, защото е сублимен момент за мен. Не знам, хората, които играят Clash of Clans, знаят колко трудно се апгрейдват стените. С новия апдейт дойдоха 150 парчета, ако не се лъжа. И сега ще е последния. Ще го направим с еликсир. И 3, 2, 1, знам, бава, но бум! Това е. Вече няма стени за апгрейд. Can't upgrade any more of these buildings. Т.е. ще чакаме нов апдейт, който между другото ще дойде може би март месец, съвсем скоро, на пролет. Гледам тук, че се постват някакви неща в групата, в която съм в Discord. Но общо взето това е. Абсолютен макс. В момента всички работници са заети с Forge-а. Помпат яко Capital Gold, за да може да апгрейдваме. След малко ще ви го покажа пак. Но оставил съм си една атака тук за войната, да я направим заедно на живо и да мога да се лакам, както обикновено става, когато играя на живо. Мисля, че на втория взех две звезди, да, защото беше с една. Сега трябва да си харесаме някой за една тройчица. Този е зет, ще го оставим и обикновено гледам някой от последните да разцъкам. Този е на 99%, а гати куцу за ужас. Кофти базичка, между другото. Дай да видим с кого го е атакувал, да не е същата армия като моята. Да. А не, уичове има, боле. И горе-долу същата, като сменим няколко йетита с... да, и с земетръси е провал от другия ъгъл. Добре, знаете ли, че аз мога да го взема тоя, ако пробвам с един куин от тоя ъгъл и тръгна... А той комбинира кинга с фростито, а куина му е с феникса и е направил 99%. Това ме поощрява. Мисля, че мога да го взема на 100. Освен ако нещо тотално не се обърква и защото съм наживо е по-сложно, както обикновено. Само да проверя дали всичко е наред, че нещо ми пресвятка. Добре, ще го пробвам този. Като атаката ще фокусираме е от тук, влизане навътре. С един бомбер се надявам да не отиде навътре, ами да разбие този ъгъл. Ако не го разбие, лошо. Но като цяло ще влезнем от тук и отиваме към таунхола. За целта трябва да изчистим цялата тая структура и затова ще ни помогне куина с може би един фриз и един рейдж спел. Айде да го пробваме, да видим дали така ще стане. Трябва по-нестандартно да се атакува, ако искате успехи. Всички бази вече са стандартни, секси и копва от интернет. Така че хайде да започнем с един куин тук в този ъгъл, да вземе спокойно това. Пускаме един да няма някакви ер бомбове, след което пускаме един. По принцип се пуска балон да ги обере, обаче па аз съм с крънци и не ми се дава място за балон. Така, сега бързо трябва да вземе ер дефенса. Точно така, сега идва кинга, пускаме тук. Мале, ще трябва да използваме и фриз. Бързо! О, накосам! Не, накосам! Всъщност активира се абилитито. Е, тук вече отиде работа. Ей така, като чакаш за последния момент. Я да видим то, бомбера правилно ще разбие тук. Куина реши да фане съвсем грешната посока, общо взето атаката ми се провали. От сега ви го казвам. Все пак ще си я направим. Ще пробваме ето така с една широка линия йетита. След което тръгваме с болери отзад. Пеката тук. Тук и Royal Champion отива да се бие с Инферно кулата. Дайте да видим сега къде ще дойде масата армия и ще пусне може би да тръгне фриз тук задължително на тези двете. Куина вече умря, общо взето работата е зле. Пускам абилити на кинга, чакам ордена да го хване и неговото абилити, общо взето тръгнахме да обикаляме. Плана ми тотално се прецаква.
Но така се получава, като мислиш много и се правиш на отворен, обикновенно. Да видим сега на къде ще хване Royal Champion и кой да бусна, защото има още един Rage. Простито там се мъчи с Лордена. Не знам какво да правя с Кинга, може би ще бусна. Айде Кинга. Забравих си и Poison Spell-чето. Да, атаката е пълен провал, 61%. Може би трябваше да използвам Лордена, за да направя фунията. Аз да давам зор да си паза Куина, накрая се прецака цялата атака, както и даже няма да я догледам, защото ме е яд. И няма и смисъл, но това е този път. Войната изобщо не се справих добре. Предния път обаче направих една тройка. Чакайте да пуснем така да се прави една армия. И това е абсолютен макс на селото. Голям кеф. Сега вече няма за какво си харча златото и ще трябва единствено за Capital Gold-а. Между другото, аз винаги давам отдолу нагоре, гледам да апгрейдвам сградите. Имам 600 събрани. Айде си направим двете атаки тук. Какво ще кажете? Гледам докъде са стигнали моите хора. Добре, да тук никой не е атаквал това. Айде ще го направя. Ще се пробвам с две атаки да го взема. Принципно е постижимо. Даже е много постижимо. Лошото е, че винаги влизате в центъра тук. Е този мост, обикаля. И докато обикаляте, е това нещо като гигантския арбалет трепи. Трепе хора така, така, така и така. Добре, пробвахме. Ще пробвам широка линия гиганти. Подкрепени много отдалеч с едни уизарди. Двете пеки в двата края. Отново втора линия гиганти. В случай, че нещо се разконцентрират. И тук задължително пускам... Къде отида сега това? Не, на там. Тук ще пуснем две такова. Общо, взето ще пробием широка линия, надявайки се да вземем арбалета с скелетите и с уизардите. По-нататък ще е лесно. От тук пробихме поне. Тук има една заобиколка гадна на стената. Ей, тези искам между другото да ги... Ако мога да взема и този край, ще е много по-лесно за втора атака да се победи. И ракетата трябва да падне, разбира се. Айде, yes. Така, остана един кофти арбалет в този край, но вече атаката може да се съсредоточи и да тръгне по часовниковата или обратно на часовниковата стрелка, защото винаги е много гадно, когато се разпилеят, както сега, единиците, а на тази база почти винаги става това. Тук пробива. А, ето ни го. Обратно на часовниковата стрелка спокойно може да се направи в момента атаката. Следващата им предвид. Така, сега... Тук всичко си е наред. Записваме си добре. Арбалета е много кофти, затова следващите скелети, които ще пусна, са именно... Може да... Някакви скелети бият някъде. Не мога да ги... Чувам ги, но не ги виждам. Еви тук. Добре, няма какво да го чакам това да пробие стената, пък ще бъде смлян. Така, сега пробваме втората ни атака. Ще я правя по часовниковата, обратно на часовниковата стрелка, като тук и тук ще пуснем скелети. След което с един гигант искам да взема... Къде тръгна да обикаляш? Боже, от другата страна на оградата го пуснах. Идеята ми е, че с един гигант искам да взема този мортър. Трудна работа, ще трябва да пусна един, но и още един гигант да пази уизарда, който е един от 4. Така, сега вече сме окей да пуснем с другите гиганти, двете пеки, да чупим оградата на кофтито арбалет и изчаквам малко с уизардите, да няма някакъв проблем и ги пускам веднага след това. Скелетите си вършат работата перфектно. Имаме доста гиганти, които ще бранят. Така, добре е да не стреля. Сега скелетите трябва много бързо да изпреварят уизардите, защото... Ето го, естествено, Кенана ще цели единия от малкото ми уизардчета. Така, пазя си трите барбериана за доизчистване и може би ето ще ги употребя, за да отклоним ракетата. Мале, от една ракета и почти всички умират.
Така, ракетата... Къде тръгнахте? Боже, един канон горе има и... Добре, това е добре. Да се надяваме, че сега скелетите ще се активират. Ах, тези ракети, колко са гнусни. Айде, уизърчета, моля ви се, бе. Моля ви се, замете го тоя... Тая ракета, че ще ми изтрепа армията. Браво. Добре. Еми, май-май нещата станаха с две атаки, хора. Това е целта. Колкото по-малко атаки, толкова повече да взимате демидж. И тук уизардите ще си свършат перфектно работата. Няма други сгради скрити, поне не виждам. Имаме и време и без това дори да има сгради. Няма това. Добре, този си го взех с две атаки, което е супер. Между другото, доста интересни нещата от това. Я да видим на кое място завършвам. На девето. Еми слабо, аз тук малко си разпилях атаките, но както и да е. Сега мога да донейтна Capital Gold, който съм изкарал за за да апгрейднем големите, защото искам да пробвам една армия с тях, обаче клана ми не апгрейдва него, ами тук някакво друго нещо са дали. Както и да е, ще се оправи работата. Та, това е, скъпи приятели, исках просто епизода да е по-кратичък, да ви покажа какво съм свършил с базата. Общо, след сега може би ще се отдам на проби и тактики, като максна и този червя, щях да кажа, този отровния гущер, да видим как може да се комбинират и нещо различно, защото явно с тази атака вече зацикля малко, колкото и добре да я познавам механиката и как работи. Та това е, ако ви е харесал епизода, не забравяйте, оставяйте по един палец нагоре и да се абонирате за канала и продължаваме с гейминга лек по лека.